Здравейте хора, аз съм Кръстован без гейминг. Днес да правим втори епизод на Skyblock. И пак с Супер Бъни. Здравейте. Опа. Ай сега, ако искате го изтечи. Добре. И ако чуете, не е мъж, а истинско момиче. Само някой да не се заблудат. Не, аз съм си момиче. Даже гласът ти е... Добре. Това дърво няма да го обработвам, да имаме и необработено. Добре. Сега какво ще правим? Не знам, ние вече се развихме. Даже снимаме вече две ферми. И преди малко порасна динята. Да. И даже един път, преди малко бяхме посадили това семе и веднага като стана голямо, веднага порасна диня. Е така. Тръц и тръц с още една диня. Да. Ще чакам. Аз ще взема една диня, че съм едно бутче ми го няма. Добре. Ето тук може да видите и къщата, която направихме. Това май не го снима. Не съм го снимал, нищо. Еми ето, те... Вече е става и тя построи съвсем сама. Да я пляскаме. И бяха аплодисменти. И сега аз нямам представа какво ще правим, да измислим нещо. Например, искаш ли така да направим? Значи, да махнем факлите и да изчакаме да се спавне чудовища и после, нали знаеш, от скелета падат едни кокали. Да, добре, айде. И от него може да направим едно нещо, дето кара растенията да растат. То се нарича bone meal. Добре, пък като събереме, ще ги сложим пак. Окей. Сега трябва да се отдалечим. Да махнем тия, които са наблизо и тия факли, които са наблизо. Сега трябва да изчакаме да се спавнат чудовища. Те тук, де са? Не, те ще по-надалече по-добре. Да. Сега просто чакаме. И ако ще чуете, винаги сте чули как се спавнат мобове, е така. Идете на място и някак се появява от небето или ей тъй. Не знам, да, трябва да не видим. Днеска пробвах и като беше тъмно, да, и знаеш колко много чудовища се спавнаха. Да, това беше първият път. Я го видях. Не, трябва да се по-далече май да се спавнат. Добре. Тая тук факла да не пречи, дето е. Ще я махнем. Чакай да не падне. Май падна. Ето. Ще се по-далече. Да. Аз ще я набързам да взема и тази факла. Добре. Ти гледай да не се спавам чудовище. Ти стой там. Трябва да им по-далече, за да се спават май. Добре, аз това не е идеалното време да ми звънят. Чакай, не трябваше да съм далеч. Не трябваше да съм близо. Май е много светло. Щом не се спамват. То не става. Не знам. Не, изгубихме един торт. Нищо. Той беше така издръжлив. То беше порасна и дърво и... Ще направим още, бе. Да. Не още един път, но се тая. Опа, тия не сме ги махнали. Айде, взех го. Спокой да паднат. Ето, ти го взех. Аз взех... Не, трябва да махнем тия, които са в къщата. Добре. Преди нямахме никакви толкова и се спалнаха. Аз ти слагам в честа. Само да не се спалнат крипари. Нищо. Ето спамва. Зомби. Да го убие ли? Да, той няма да пусне такова, но нищо. Ще чакаме да се спални скелет. Да не станат много за това. Един по един. Поне имаме... то нищо не пусна. По-далече. Да, ето видяхте, това беше първия спалнат моб. Да не се спалнат и в къщата. Трябва да внимаваме. Трябва да седим в къщата и да гледаме от тук.
Да, е така. Да не се спомня скелет. Искам скелет, за да може да направим още дини. Да. Ето сега ще така, който пише в табелката. Чакай. Така, това беше достатъчно. Сега ще го прочитам. Къщата на Генчо, който спечели 5 лева от тотото. Ето. И тя даже се размя. Да. Фук! Видя ли? Видя ли къс? Аз видях къс се спомня. Нищо. Те без това не гърмят. Да. И умира. Имаме барут. Супер. А то за какво? Скоро За какво ще ни трябва? Ами на нас не трябва скелет да се спаваме. И както виждате наистина действа. Значи трябва, ако искате ви да разберете, направете като нас. Ако сте сложили този човек в кабука, ги махнете, ако искате мобове. Ако не искате мобове, ги сложете. А този барут за какво по принцип служи? За TNT. Аха. Обаче няма и без това да не може да направим, защото няма пясък. То с пясък също се прави. Чакай, трябва по-далеч. Само да се спали къщата, моля се. О, ще е гадно. Е така, ни бие по 100 пъти и накрая ще умрем, трябва да ядем всичката диня. Тук мисля, че е пораснала диня. А, не. Присторило ми се. Нищо, ние сега ще съберем такова. Ела бързо. Не да убият чудовищата. Аз мразя дървета с големи листа. До времето си малко ще излезе. Еми и съжалявам, че ще е толкова... Не, няма да е толкова скратък. Това да правя нещо друго. Защо не се спаунват? Чакай малко. Странно. За малко може да осветя. Да. То също не е нужда да осветявате толкова много, аз и така осветя. А искаш ли да не слагаме на оградите, защото така ще падат? Тея торчовете. Как ще падат от торчовете? О, динята! Порасна. О, вярно, аз не видях. Имаме още диня. Вау! Даде ми 7! О, той е късмет. Сега ще взема и това дърво. А може ли да хапна малко, че съм гладна? Разбира се. И без това ще имам. Ще съберем много диня, около няколко стака, ако растат така бързо. Добре, ето. Скоро може да развием с и броня, ама... Ако знаете, моля ви се, напишете коментари, ако може в скайблока да си направим армор или по-скоро други брони или такива. Пишете в коментарите, ако знаете някакви начини, защото аз иначе не знам. Защото аз не съм играл много в скайблок. Ако ме разбрахте, пишете в коментарите какво трябва да правите и... Лоша идея. Значи пишете в коментарите дали има начин да вземем диаманти или такова. Забравих сега какво беше. Дали можем да си направим армора или друг материал нещо. Пишете в коментарите и да. Добре, ако искаш това дърва не го обработвай да имаме. Ябълка, може ли да изям? Да, изяша. Защото като малко ще ми свършат бучетата и края. Да, спокойно, ние имаме единия. Аз малко хапнах. Стаплинг. Аз събирам, както виждате, имам 59. Аз също тук такова. Аз тук му изсяках дървото. И аз мразя големи дърва, защото после листата се махат бавно, а и трябва и аз да ги махам просто. Тук има дърво, обаче... Те не се махат, защото дървото е много нависоко и вие не може чак да го стигнете. Аз мога, защото съм... Ох, не мога. Сега така играя интернет. То естествено, че аз. Не съм снимал на нея. Опа, чакайте малко.
да кажат поне хай на YouTube. И така, мисля, че това ще е достатъчно за епизода, защото нещо като ги правим много дълги и нещо не се обработват. Съжалявам, че клипът е толкова малък, но следващия път ще измислим нещо друго, нали? Да. Нищо не му какво. Ела до мен да свършим епизода. О, тя са големите панари, бе. Казвам и 100 пъти. Снимам и те взета, аз не го казвам. Надявам се това да е харесал. Надявам се това да не е харесал от нас. Следващия клип ще бъде, може би, по-късно. Чао от нас.